Ако обичаш мохито, според мен, това е виното, на което ще се насладиш. Ризлинг. Опитвал ли си? На мен това ми е любимият сорт. Рейнският ризлинг е произвеждан в най-големи количества и е най-популярен. По исторически данни се вярва, че ризлинга произлиза от Германия, но стига толкова сухи факти. Вината, произведени от този сорт, представят много добре теруара, на който са израсли. Но има едно нещо, което остава специфично и много важно за него – високата киселинност и силната свежест. Друго, което е много специфично за ризлинга, е петроления нюанс, който се долавя при по-старите вина. Той се засилва с времето. Като в началото той е бил приеман за дефект, но в момента се вярва, че това е доказателство за едно наистина качествено вино, произведено от сорта Ризлинг. Сподели в коментар сорта, за който искаш да говорим, и последвай страницата ми, ако ти харесва съдържанието, което създавам.